Моя ден продължава заедно с професор Румяна Коларова и доцент Петър Чулаков. Здравейте и добре дошли при нас. Здравейте. Оптимисти или по-скоро песимисти сте за ротацията по отношение на това дали тя ще се случи или не? Ще стигнат ли договорка ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната, Демократична България? Аз смятам, че ротацията и хвърлянето на Боб да започне сега. Ще се случи. От гледна точка чисто на това, което показва електоралната социология към момента. Електоралната социология показва, че ако изборите бяха днес, политическият пъзъл най-вероятно би се подредил по същия начин в един 50-ти парламент. С 23,7%, които биха получили ГЕРБ СДС, по данни на агенция Alpha Research, проучването на трене направено в края на февруари, началото на месец март. Това са проценти, разбира се, са тези, които са изразили готовност да гласуват, нека да кажем. 19% за Продължаване на промяната, Демократична България и вече оттам нататък едно 13% за Възраждане, към 10% приблизително, те са гордо при паритет между БСП и Движението за права и свободи, малко над 5%, 5,1% за Има такъв народ. От гледна точка на това, което ви казвам като данни, чисто аритметически, според мен и логически, от гледна точка на евроатлантическата ниша, евроатлантическата ориентация, по-скоро изглежда, че едно такова правителство и да има нови избори, ще бъде като старото. Така че от гледна точка на електорална социология няма интерес от нови предсрочни парламентарни избори сега, т.е. интерес се случи ротацията. От гледна точка на външнополитическия фактор има интерес от запазването на едно евроатлантическо правителство. От гледна точка вътрешнополитически и на това да стоят на власт също има интерес за съответните политически сили. Така че мисля, че ротация ще се случи. До последния момент ще има драма, но ще има. Професор Коларова, честит празник първо. Благодаря и на вас. Ами сега, значи, първо, разбира се, и днеска оповестиха друго изследване на Marketlinks, което дава сходни резултати, но аз не бих се наела да спекулирам какво ще се случи, ако има предсрочни избори, не за друго, а защото всички знаем, че не само самата предизборна кампания, но най-вече изхода от тези преговори няма как да няма електорален ефект. Така че, нали, да се каже, всичко е статично, то няма се променя, за мен е малко спекулация. Именно защото съм убедена, че ако тези преговори приключат с неуспех, ще има някакъв вид размествания, както по отношение на двете договарящи се страни, така и по отношение на опозицията вътре в парламента. Така че от тази гледна точка, разбира се, за мен единствено така възможният разумен изход е да се осъществи ротацията. Но тук искам да кажа, че двете страни не се държат разумно, по-скоро те се държат разумно, но се държат по един некоректен начин, особено нали, този ход с прибързано гласуваната оставка. Мисля, че дори така болезнено, смисъл болезнено, нали, знаете, че обикновено човек, като има огрезение, ги изказва публично. Министър-председател академик Денков каза, че в духът на фейерплей той си подал оставката, но искам да ви кажа, че гласуването на оставката въобще не беше в духа на фейерплей. Нали? То си беше изненада от засада. Нали е разписано, че на 6 март се подава оставка? Това е така, обаче едно е да подадете оставка, друго е да гласувате. И при това гласуването в никакъв случай не беше съгласувано с съответно партньора, евентуалния, защото беше използван тази клауза, според която всяка сряда ти внасяш точка, която не се консултира. Какъв е интересът обаче да разсъждаваме за Продължаваме промяната, Демократична България, защото те също са част от тези преговори и също в момента ситуацията да ви... е, че президента може да ги пришпори в така, тези преговори. Така, да коментираме три аргумента, които те евентуално са имали, за да постъпят по този начин и според мен аз мисля, че така те са недоценили или погрешно преценили ситуацията, мислейки, че всичко ще бъде в тяхна полза, а то може би ще се обърне в тяхна вреда. Значи, първият аргумент, ясно, сряда. Защо трябва да бъде сряда? Защото сряда има... Не. Защото сряда има заседание на Министерски съвет.
Заседанието на Министерския съвет означава, че министър-председателят има основание да си бъде в Министерски съвет, той си има ангажимент и няма да слуша тези, меко казано, нелицеприятни, бих казала, недостойни и непорядъчни аргументи. Аргументи, просташки дори, бих казала. Отвратителни, така. Се, но... Обаче вижте сега какво се получава. Така или иначе, дори да беше там, ако беше там, симпатията изцяло ще бъде в негова полза. А в този случай те казват, ми той не уважи парламента. Разбирате ли? И може да има аргумента, ми така му се пада, защото той, нали, се отразява, се отнася неуважително към парламента. Нещо повече, ако си спомняте, основните обвинения срещу Бойко Борисов бяха, че той не ходи в парламента, нали, избягва парламента. Еми, какво сега? Продължаваме промяната. Каква промяна са, след като те по същия начин? Тези същите, които не са уважавали парламента, се сърдят в момента за това, а, не, че не се уважава. А не, не бих казала, те сърдят се БСП. Не, понеже се дадоха и аргументи в тази посока. Даже доцент Киселова, мисля, че слушах в ефира на Нова за това как Борисов също не е уважавал и не е присъствал на подобни... Точно това искам да кажа. Ма не, в случая не, това не е в полза на ГЕРБ. В случая това е в полза на онези с недостойните и, бих меко казано, отвратителни аргументи срещу министър-председател. Разбирате ли? Не става дума за ГЕРБ. Става дума за опозицията. Защото и те роптаят за същото. Не, не, не. Че са оставани в ръцете на Радев и се тласкаме към избори. Ще стигнем и до ситуацията, да, с ГЕРБ. Нали. Първи аргумент обаче е просто, нали, сблъсъка между академик Денков и опозицията. Иначе ще бъде абсолютно в негова полза. В момента хората могат да кажат, ми опозицията има право да го ругае, след като той не се появи в парламента. Разбрах тезата ви, да. Така, сега втори аргумент е, че когато се гласува прибързано, няма да се коментират, така да кажем, слабите министри. Защо? Защото е ясно, че продължаваме промяната, искат минимални промени в кабинета. Козметични, и каза Василев. Така, да. Добре. Което и по този начин, защото иначе, ако беше планирано, ГЕРБ със сигурност щяха да имат балансирани изказвания. Така, пък иначе. В този случай се избягва този момент. И какво се получава? Пардон, ако погледнете днес резултатите от проучването, социологическото проучване на Marketing, ще видите, че двата основни проблема според българите са здравеопазване и образование. Което какво означава? Това означава, че българите, макар, нали, да не се коментира публично, че министъра на образованието е много слаб и още много други министри, те го усещат. Аз обаче слушах и допълнение на този анализ сутринта по радиото, тъй като разговора беше по BTV. И всъщност се изведе и друг извод, че в момента се връща отново проблема за корупцията, а на заден план остават икономическите притеснения, тревоги на хората. Корупцията е наравно, корупцията е наравно с тези двете. Важното е, че материалните проблеми не стоят. Означава, че образование и здравеопазване. Добре, така, и последната просто моля да кажа. Моля ви, едно изречение, да, за да едно изречение. Да. Разбира се, последното беше да се премине към нещо, което е да се ускори процес. Да. Това е, нали, смисъл преминаване към някакъв вид блиц игра. Което наистина даде на президента възможност да определя скоростта, с която ще се провеждат тези преговори. Едно. И второ, не съм сигурна дали продължаваме промяната са най-добри в блиц турнирите. Нали? В смисъл, те се поставят в едно положение, което не съм сигурен, че чак пък изгодно за тях. Доцент Чолаков. Аз тук не мога да разбера каква е драмата. Струваме се, че прекалено много се вглеждаме в детайлите. Детайлите за мен изобщо не са толкова интересни. За мен е важна общата картина и в началото на разговора се опитах да ви изложа каква е логиката, защо ротацията ще се случи. Кои министри, какво образование, какво здравеопазване. Нали, сега, проблеми с образованието и здравеопазването има отдавна. Какво били казали на академик Денков, що така му са накарали, що били груби, що не били груби. Гледаме логиката на политическата игра. Оставете тези дребнотемия, Румяна, без да ми се сърдите. Вижте, има нещо друго, което може да промени политическия пейзаж. И то се споменава и не е спекулативно. Изложихме каква е електоралната картина. Електоралната картина, другите агенции няма как да покажат по-различна. Електоралната картина би могла да се промени. Това за мен са важните теми.
би могла да се промени при появата на нови политически сили, нови политически субекти. Нека да поговорим малко по това изследване, което споменах. Може и това на Marketlinks, разбира се. Уважение също и към колегите от Marketlinks, нека да Добромир Живков го представи в друга телевизия. Да, само ще ви помоля, понеже на друга медия финансираме и така нататък, да не влизаме в кой знае медията, каква конкретика. Медията не споменаваме, просто споменаваме, че има и такова изследване. Да. Че има и такова изследване. Ще кажа само за данните на Alpha Research, не е на нова телевизия, нали? Не. Alpha Research беше пък финансирано пак от телевизия. Не, затова ви казвам, няма значение. Кой знае какви детайли на чужди социология, защото не е коректно. Не, говорим просто за данни, които можем да интерпретираме. Да. Данните какво показват? Данните показват всъщност, че президентът е една от фигурите, при които доверието, баланса между доверие и недоверие, всъщност е една от малкото такива фигури, по които има положителен баланс. Не, има изравнен баланс. Той е микроскопичен. 39% на 38%. Е, за разлика от Мария Габриел, където е... При Мария Габриел е много по-голям. Еми така, съгласен. Да, значи не е единствения. Нека да не се прекъсваме. Да. Казах, че е една от малкото фигури. От тази гледна точка, действително, това е, разбира се, спекулативно. Тук ще се съгласа. Интересен е въпрос наистина, ако президентът, не лично президент, но кръгове близо до него, лансира този политически проект, за който се говори от много време, 3 март, тогава вече би могло да има промяна на електоралната карта, защото това са такъв тип политически проекти, които бързо биха могли да намерят скорост, от една точка, разбира се, на европейските избори. Чисто реалистично, обаче, задава ли се такъв? Никой не може да каже. Не, никой не може да каже какво точно ще се случи. Това, което мога да ви кажа вече по-конкретно, е, че при проблема при реализацията на една такава формация е чисто гледна точка на дефицита на хора, които може би са специалисти по партийно строителство, които да се занимават с това. И от гледна точка на това дали не се чака друг момент. Но в момента не е лош. Не е лош за това. Пак един следващ момент не е ясно какъв ще бъде. Ако видим от гледна точка на доверието, което има, одобрението, което има към правителството, което беше към 21%, което е много ниско. Много ниско доверие в Народното събрание, мисля, че към 7%. 11. Добре, да. 7-11 ниско доверие в Народното събрание. От гледна точка на това може да се има мегдан за такъв тип други политически сили, които могат да се появят на терен. Това е което е по-интересно, което би могло да застраши, това е което казвам, би могло да застраши това, което се очертало като политическа формула с участието на ГЕРБ, СДС, ППДБ. Това е една от предпоставките ли е да не искат избори и формациите извън електоралните нагласи? Това би могло, не мисля, че толкова ги плаши, защото не е обявено, няма такава заявка. Момента, да. Това по-скоро според мен изгодата е от това, че те вече са се до голяма степен са се договорили. Въпрос е, управляват заедно, въпрос е вече да се изясни разпределение на регулаторите. Обаче тук вече мога леко да ви репликирам, за да намеся министерските постове. Регулаторите вече са ясни, това е основната дъвка. Обаче от преди минути Борисов е заявил, мисля, че Асен Василев не може да остане финансов министър. Ако влезем в прогнозата на преговорите, това ще бъде ли една от ябълките на раздора? Аз точно това си мислих, че може би има такава ситуация. Има някакъв обрат? Има такава ситуация, при която е ясно, че предложението някой друг, а не човек на ГЕРБ да е външен министър, означава край на преговорите и избори. И си мислих дали по същия начин не е ситуацията с министър на финансите. Нали? Това да са двете крайни неприемливи варианти. Сега, тук има няколко неща, които е важно да кажем. Първо, едва ли предстоящите избори да са нещо, което двете страни се чувстват застрашени. Защо? Защото ще имаме европейски избори, така или иначе има избори. По-скоро си мисля, че тук има два важни въпроса. Първият наистина е свързан с упражняването на властта. И ГЕРБ до последния момент ще държи да влезе в изпълнителната власт, както е редно, смисъл, както иска. Значи, да влезе с министри, с конкретни министри. И бих тук подчертала, че преговорите в момента, макар че за продължаваме промяната, местата в регулаторите са основни, всъщност ще се постигне споразумение за министерските кресла. Това е един от непредвидените, негативни за продължаваме промяната последици от това блиц, бързане с преговорите, всъщност те едва ли ще могат да договорят какво ще се случи с регулаторите.
Това ще си остане след това в парламента и там със сигурност ГЕРБ ще има малко по-силна позиция. И по много причини. С други думи, искам още веднъж да подчертая. Това бързане е все едно прострелване в крака. От много гледни точки. Най-вече от гледна точка на това, че генерира недоверие между двете страни, които трябва да постигнат споразумение. Нали, ти не можеш да действаш така. Фейрплей, какъв фейрплей? Значи, във всяка една стъпка ти гледаш дали ще ги риташ по кокалчетата, дали ще ги изненадваш или така нататък. Така че тук това е ясно. Разбира се, какво ще се случи най-вече, според мен ще има смислен дебат или в крайна сметка ще има смислена оценка, ако погледнем документите, които са публикувани и видим последно какво ще се договори. Това също е важно да го имаме предвид и да го оценяваме. Аз не се наемам да коментирам какво ще... Значи, със сигурност екипа, който от ГЕРБ преговаря, както добре знаете, там това е формата, с който беше договорена коалицията с Реформаторския блок. Има хора, които дори знаят как става това нещо. И от тази гледна точка аз мисля, че това е много подходящо избран екип. Нали? Сега от другата страна имате нещо съвсем различно. Така че ще имаме несъответствие и в формата на преговарящите страни. Ще видим, за мен това е, нали, очаквам разумен изход, очаквам някакъв вид разрешение. Интересно ми е какво ще се получи и като документи, и като персонален състав в новия министерски съвет. И най-вече искам да подчертая още веднъж. Ролята и значението на министър-председателя трябва да бъде гарантиран за Мария Габриел с министри, на които тя има доверие, които тя е посочила, защото това и по конституция, и по практика е основно правомощие на министър-председателя. Добре, доцент Чулаков, ще се разберат ли за министерските постове и това, че Борисов казва, че Асен Василев не може да стане финансов министър, ще се превърне в непреодолима част от тези преговори? Тук с Асен Василев има една игра, която малко побягва на публиката. Имаше много хубава статия в Дневник преди два дена. Мисля, че името на журналистката ми обягва, но показва всъщност статията няколко пример, да, мисля, 3 или 4 примера, при които всъщност Асен Василев и Бойко Борисов говорят едни и същи неща по финансови параметри. Тоест, без да изпадам чак в тезата на колегата Харалан Александров, който казва, че Асен Василев вече е кооптиран малко или повече, привлечен по посока на това да работи заедно с ГЕРБ, не мисля, че Асен Василев ще се окаже някакъв особен препъникамък. Асен Василев е финансист, експерт. Напълно съм съгласен обаче с това, което каза Румяна Коларова, професор Коларова, че приоритет на министър-председателя и прерогатив на министър-председателя да си подбере хората, с които да работи. Това е нещо, което е изключително важно и съм съгласен, че Мария Габриел трябва да има министри, на които да има доверие. Факт е обаче, че все пак това е едно коалиционно управление. И от тази гледна точка те, според мен, ще се споразумеят за това. Нека да кажа нещо друго. Малко... Може ли да си запазите мисълта, да запомните, не да запазите? Задължително. Да отидем в кулоарите, тъй като Борисов го чухме. Никой не беше говорил до този час от Продължаваме промяната Демократична България. Сега говорят Кирил Петков и Христо Иванов. Така че да ги чуем. Тък му ще имаме още материал, както се казва, макар и грубо да звучи, за анализ. Господин Петков, какво мислите за предложението на Бойко Борисов? Всички министерства, а пък за вас остават регулаторите и външно. Това, което искам да дам като съвет на господин Борисов, че ако иска да преговаря, да дойде утре на срещата и да говорим по всичките тези теми. Ако иска да делегира на Мария Габриел, да делегира. Разбираме, с удоволствие утре ще говорим с нея също. Но тази идея хем делегира, хем преговаря през камерите е абсурдна. И тук искам да направя едно предупреждение. Да спре да дава епитети. Вчера някой бил послушко, днеска някой бил корумпиран, трети бил лош. Това не помага. Ние се държиме с голямо уважение към екипа, преговорния екип на ГЕРБ. Ще продължиме да го правим това. В този момент
моля да се удържи малко с тези епитети, защото единственото, което прави, е възпалява и прави тези преговори по-трудни. Ние влизаме с конструктивен тон и този конструктивен тон ще го запазим. Но и той трябва да има малко дисциплина. Ще откажете ли от Асен Василев като министър на финансите днес отново господин Борисов? Втори, че за него той е неприемлив. Кана господин Борисов утре да дойде в 6 часа и да ми го каже в лицето тази негова идея и ще говорим по темата. Ще бъде ли, че Мария Габриел може утре да взима самостоятелни решения? Аз много се надявам. Честно, ако той наистина може да делегира на Мария Габриел, ама наистина, не, тогава аз имам чувството, че ще имаме добър шанс за едно добро правителство. Но ако си играеме на делегирам, ама ще ви кажа всичко през медиите, това е деструктивно. Утре ще бъде ли обсъждан министерския състав? Това, което ние сме казали и ще го поддържаме много силно. Значи, този кабинет има смисъл, само и единствено, ако нашите реформи продължават. Ако не продължават, няма смисъл. Няма да държим едно правителство само за да има правителство. Ще държим това правителство и ще го подкрепяме. И ще дадем всичко от него. И ще застанем зад Мария Габриел. Но трябва да знаем, че съда става независим, че регулаторите почват да работят за хората и че службите почват да работят за гражданите. Тоест, утре конкретни имена няма да бъдат обсъждани. Ако утре се разберем за реформите, за механизма за регулаторите, който е заложен още в декларацията, с която беше избран на първата ротационна формула. Искам да ви припомня. 9 месеца ние този механизъм не можем да го договорим. Ако утре се разберем за всичко това, постигнем договорки, стиснем си ръцете, няма никакъв проблем да преминем и към останалите теми. Но има логика и тази логика е, че едното нещо служи за да го има другото. Правителството служи за да могат да се случат реформите, да се изчисти съдебната власт от нотариуси, джуджета и всичко останало. И регулаторите да започнат да работят за хората. Това не интересува по същество. Да се разбере, че няма да изключи, напротив, даже ще включи ДПС в двете трети мнозинство в регулаторите с квалифицирано. Това приемливо ли е? Така ли ще стане? Ние настояваме да има много ясна формула на носена отговорност за това кой в крайна сметка ще бъде подкрепен. Фокусът трябва да бъде върху качеството на кандидатите. Не върху това кой ги е излъчил. Искаме в регулаторите да подпаднат хората, които в най-висока степен отговарят на изискванията, които се обобщават регулаторите. Не, формулировката трябва да бъде свързана с това какви са качествата на кандидатите, защото това е важното. Ние избираме хора да носят отговорност пред обществото и фокусът трябва да бъде върху техните качества. Също е, обаче, казвате си, ядим политическа отговорност. Хем още от изявлението на Христо Иванов и Кирил Петков. Очаквайте в новините, в детайли, както и цялото изявление като детайли, имам предвид като теми, които засегнаха колегите и с лидера на ГЕРБ Бойко Борисов. Очевидно, че ще бъдем в една ситуация, в която нищо няма да е ясно като резултат предварително. Дали ще се справят обаче с договорката за регулаторите и за Министерския съвет, колкото и да ми е неприятно да използвам думата договорка, май натам се тръгва и трябва да се стигне в тази пресечна договор. Точка. Да. Ще се откажат ли от Асен Василев? Кирил Петков каза утре да дойде Борисов в 6 часа и да ми каже, че не го иска и тогава ще го говорим. Вижте, какво означава това? Съгласен съм с това, което каза Кирил Петков, че да се говори през медиите, вместо да си говорят лице в лице и да си използват епитети. Това по никакъв начин не помага на ситуацията. Но понеже споменахте Асен Василев, всъщност Асен Василев защитаваше тезата, че при номинирането на хора за регулаторите няма проблем те да бъдат ясни политически кандидатури, да бъдат с ясен политически профил. Това в момента, което чухме от Христо Иванов в вашето пряко предаване, в прякото излъчване, прякото включване, си чу от Христо Иванов, че той каже, че тези два трябва да бъдат хора, които са преди всичко експерти. Аз тук бих задал въпроса и към Христо Иванов, и към Асен Василев. Те помежду си този въпрос решиха ли го? Защото Асен Василев защитаваше тезата, аз съм го слушал, че няма проблем да бъдат и политически назначения. И тук само съжалявам, фигури, че давам пример. То такива примери има и от другата страна на ГЕРБ. И тезата на Асен Василев, когато му беше... Андрей Гюров стана подуправител на БНБ. Когато му беше зададен въпрос на Асен Василев, ма как така, нали? Той каза, ма те и да са с експертен профил, рано или късно се осветяват като политически лица. Тогава какъв е проблемът? Десислава Атанасова стана конституционен съдия. От всички страни има такива примери. Така, че... Не, то това не е ненормално. Само едно изречение и ще ви дам думата, съжалявам. От тази гледна точка, според мен, те трябва да изяснат по противоречие, ако има помежду им, вътре между ПП и ДБ, защото
за мен остава като че ли парадокс. Два различни наратива се чуват тук. И оттам нататък вече да се влезе в някакъв по-конструктивен диалог с ГЕРБ. И с това завършам. Според мен ще има правителство на Мария Габриел и ще се разберат по министерски кресла. Идеята за регулаторите, като правят заявка да не са политически лица, да са експерти, да са наистина експерти. Професор Коларова, вашите финални думи по всички тези въпроси. Сега вижте, специално за регулаторите е много хубаво да се уточнят правила и тези правила да се спазват. Защото аз тук съм съгласна, че нали, едно се говори, друго се прави. Така че това е първото. Що се отнася до договарянето за министри, също така се надявам, и тук това е големия въпрос, какво е профила на министрите, може би да не е толкова силно политически, именно за да може да се постигне някакъв вид договореност и компромис. Разбира се, нали, тук нали, появата по медиите, бих казала, че обвинението, че Борисов говори през медиите, може да се отнесе и към Продължаваме промяната. И те непрекъснато говорят през медиите, и те непрекъснато правят квалификации. Така че, според мен, до последния момент ще си върви паралелно. Ще има съобщения по медиите, при които ще има остър тон и съответно ще има договаряне вътре в преговорния екип. Надявам се да постигнат някаква разумен компромис и в края на края ще работещо правителство да се състави. Благодаря ви много за този анализ. Удоволствие беше за мен. Уважаеми зрители, една реклама и продължаваме напред до 12, така че останете с нас.